Дами и господа, спрете в моя пясните, бе, ето вижте. Супер чок зле в моя пя. Гагарин, обърни се, да снимам, бе, ето вижте, това е диджей, спящата красавица. Супер симпатичен паразит. Също като мен, ето вижте му. Аз, ето го. Добър ден, господине! Снимам и тук във връзка с Европейския съюз. Кажете си мнението. Никога не е. Пълни педераси, нали? Береси много. Ето, вижте хората, алкохолици, наркомани, всяки, но вече чудите ли са, че не сме само ние на този свят? Разбрахте ли, бе, бабалегари? Продължавам се. Ето, тук е една циганка. Неред Египте отсвети Влася. Ето е, дами и господа. Наближаваме и към нея. Тя ще си каже мнението сега. Добър ден! Добър ден, от BTV сме, може ли за малко? Добър ден, от BTV сме. Лелка, може ли за малко? Може ли за Европейския съюз? Нейот. Какво? Мигриците в Либия. Лелка! Тя не говори български. Приятен ден. Биле, чок зле. Сега, дами и господа, тук вървим направо. Ето, вижте какво правят хората, няма ли пари? Не, нямаме пари да се нашмъркам и те гледай какви сгради правят. Гледай, сюрблюкам витамин виждам тук на едно място, гледайте. Толкова прощеди, къде че. Това е, даже има много хубави българки в България, те беле отдалече ще ги снимаме само. На тях няма да им вземем коментар, продължаваме напред. Ето го, човека изчислява колко евро е дал. Те беле в гръб, сега ще го заснимам тихо, без никой да знае това. Супер клин сме. От тук в търговския център, какво да ви кажем? Хората пари нямат, ето вижте. Бедни хора. Това са били бедни, сиромаси били. Те бабаща, не знае ли къде си дават парите. Скелето е това, скели, дами и господа, над такова съм работил едно време. Бях млад и не барах нищо. Ходих да взема едно момиче от втория етаж, добре с него. Така да продължим напред сега, да видим, ето вижте. Европейския съюз, чок елха. Ето елхата снимаме, ето вижте хората. Няма един весел по улиците. Всичко е, ето вижте. Бабата и дяло. Лала дигат, 2 мито, чок зле. 6 не. Ето вижте даже какво хубаво момиче идва в катаници. Да. Супер хубаво момиче, как иска. Стройно момиче. Манекенка, визаж, тебеле. Супер хубаво е, вижте, дами и господа, да се ебе майката тук. И там един има, тебеле иска да се самоубия. Продължаваме напред сега да снимаме. Дали да правим гап? Това е, какво да ви кажа, живота е такъв съдба. Ето виж ги пенсионни завали. Те само за изтърсеницата му са взели пенсията. Те двете ги изперат тук по един цимент, отколко тебеле. Вижте. BTV камерата. Добре, спри това. От тук, това е, сега продължението ще бъде на друго място. Тук сме по-друго време. По-друго време, много ми беше драго. Ето виж хората как се трудят да вземат пари. Майката в майчинство, ето, подива за закуска. Това е за сега. По-късно ще се включим пак предаване.